Здравейте! Една заточка сме направили, да видим колко държи това цигарена хартийка. За да бръсне, не бръсне, няма как да го покажа, защото не се вижда добре на камерата. Хващам едно дръвце. Тук ще има едно парче. Това се оказа и много меко, ама както и да. Ще видим какво сме. Ще ги съберем. Пак цигарена хартийка. Реже ги, ама аз нещо не я държа добре. И то.